Чакай! Имаш ли мъже, Баби? Дърпаме. Да, може. Любой мъж си мъже. Ако справиш... Колана, освен да свалят, имаш колан. Виж ги себе, 3 колана. По-нататъка някъде да свалите. Не бе, дай нататъка. Има как да няма. Има тук ще окалите, бе, карай по това, бе. Абе няма тръби, бе, давай, бе. Не мога ги изпреваря се. Карай до тях, мини от другата страна до тях, бе. Тук не мога да снимам, бе. Дали на чишите. Карай! Сега да битим документите. На средата на пътя, трябва да видиш да снимаш направо, човек. BTV репортерите. Айде, след си малко да будете. Бахте хората, какво помагате в колата? Не викайте, крещете за... Уау! Вие какво сега се връщаш, ако няма никой? Не, там как ще паркираме някъде. Еми дай бутайте направо нататък, какво? Айде да вземеш такова. Дига, айде, синджир. Какво става? Вас си, Петко? Аз пиш ли още? Носим ти масата, къде оставим? Носим ти масата. Няма въже. Няма, знаеш какво? Мили от друга страна. Днеска на кафе без сутринта, бе! Дай да снимаш, бе! Той вика е мат. Днеска на кафе беше, дай от другата страна, още едно минути. Днеска сутринта беше на Фейс, бе! На обяд. Сутринта беше на Фейс на обяд, бе! Аз викам, носим ти масата. А кога ще се викам? Стай някъде. Стоп, толкова геротели, ме четни. Чакай и до това. Поедно. Горе. То тук може да минете. Петър ще отвори, бе. Ма слезе ли? Не ти получите, бе. Какво се свалям долу? И да ми оправим всичко. Какво правят? Се шима? Още. Ти заспажил с нещо бихто. Нагло. Айде, бе, върте му пила. Дай горе за тук, ама сега просто не става, такова хапно. Ай, стига! Как му викаш? На Батко Сладура. Да прибираме. В Карнобат дойде. Айде взем два гона, бираш ще взем една кебабчета. Една кебабче. Една кебабче, 2 бира. Кашко, в лагер на пикник, а? Това време идеално. Не мислим ли, да, не мисля да, не мисля си. Стига, човек, на колема бъде това дам. Не го да дам. Зумирай. Изумиращ ефект? Не знам. Връщам се и зет. Как го играе на любка. Вибоха. Чакай се ме това. Джанта се.
Казвам, тук няма смисъл. Не, тук ти имаш смисъл да направим. Нали, фотобудурен. Дай снеми тебе да те има. Защо ме има? Дома ли с? Направо да от тази страна, да от тази страна така. Ще изчакай, кой тази ще ми дава? Не, той е детско назад. Ми дай тук така. Тук така отпреди. Що ги правя? Аре га, аре. Опа! Тръгвай. Тръгвам. Злато, внимай, Милен. Яки момчета, бе! Вие семейно ли сте бе? Само дойде, само дойде. Това е мъка. Ти студиваш ли? Яко са, не купай ли? Да. А, гора! Ти, тръпана? Не, ай! Раденски клюк, хубаво де. Купете. Кой спрече? Кой те е? Някой ми откраднал, ника не мога да кажа кой след го намерих. Да, Някой пак се е пуснал за вагинатора и с неговата снимка. Сигурно се бих пред облото. Ма не може с моята снимка вече. Това бе твоята снимка. Ти си сниман пред облото, вагинатора. между другото? Облото до вас, бе. Не може, никой не съм снимал там, често. Те сте Бе, снимали. някой друг те е снимал тогава, но си ти и с мой ник вагинатора. За първи път чувам такова нещо. Здрасти. Трябва да се покажеш, да се видиш. Ма ти как се писал, бе? Вагинатора. Това е мой. Вагинатора вика. Абе ще изгледа или в флирче беше. В флирче. Да, в флирче. Ай! Не. Само това дай. Ева какво е? Къде отиваме? Аз му бъдеше. Къде отиваме? Разнос по домовете. Карена. По домовете ли? Карена по дом. Майка и дом. дете. По дом, майка и дете. По дом, баба и внучи. И кучи и внучи. Кучи, И внуче, да, и внуче. И внуче, да. Родих се едно. Голям батворог. Голям. На френски бахур, знаеш как? Как? Бахур. Бахур? С главно реда. Ко беше те го гълтат, ние го духаме. Да. Те го тук не го гълтат. Да, ще се вкъща след това. Ако искаш филм Супасен с ефект, край, гледай порно. Да. Защо? Чакай, ако беше. Защо няма? Не.